В първия матч от кръга Железник не срещна проблеми за успех над Аугуста с 9 на 2. Селесао се наложи на Тряна с 8 на 1. Ди Къмпани и Логистик завършиха наравно 2 на 2. Стив 14 победи Атлетик с 3 на 0. Футболен клуб Стара Загора прибави 3 точки към актива си след успех на Трос на Поляна с 4 на 1. Казански спечели срещу Анти Конти с 4 на 2. Галерия и Траките не се победиха след 2 на 2. Фаворит успя да победи Ударник с 3 на 1. Не беше много лесен матч, а? Смисъл равностоен. Просто имахме положение, вкарахме си ги. Това е. В момента, когато бяхме с човек повече, можеше да отбележим гол, да ги поведем. Мисля, че матчът ще е да свърши, но сгрешихме. Аз лично сгреших две атаки, на което съжалявам. Извинявам се на отбора. Надявам се момчетата да не ми се сърдят, да ме приемат за следващия матч. В крайна сметка всички сме събрали тук да разпуснем. Един час никой да не мисли за нищо и да се забавляваме. Ударник има ли някакви по-специални амбиции за първенството? Абсолютно да. Края на сезона да няма нито една контузия. Атила разгроми Авангард с 13 на 2. Дринк Тим и Астория направиха зрелищно 8 на 8. Спортинг се наложи над Питбул с 4 на 0.